Ето това са моите левови банкноти, които аз няма да харча, няма и да обменям. Аз ще си ги запазя тези банкноти, защото аз пазя българския лев. Ще използвам тези банкноти, за да направя паметна плоча на българския лев. Ще направя тази паметна плоча, за да е ясно, че България има свои собствени пари. Че имаме български пари. Имаме българска валута и това е българския лев. Тази паметна плоча няма да е символ само на българския лев. Тя ще е символ и на мафията, и на корупцията, на всички правителства, които ограбиха България и продължават да я ограбват. Очаквайте съвсем скоро новата ми песен.